9 по 4 минус 7. 9 по 4 минус 7... 29. 29. Не, често, защото искам аз да захапвам фурнети. Добре, да, сега се съсредоточа вече. Сега го правя. Отваряме скоба. 18 плюс 6, затваряме скоба, делено на 3. 8. Добър съм. 7 по 6 минус 24 делено на 4. Аз не мога да го запомня. Сложна задача, докато ядеш вкусни фурнети. Мислете вие заедно с мен сега. 7 по 6 минус 24 делено на 4. 36. Отваряме скоба. 15 минус 3, затваряме. Мгм. По 4 делено на 6. 48 делено на 6. Делено на 6. Аз ще си взема. Нищо, че не съм заслужила. Примерно, Това е добро. 6 по 8. 48. Значи 8 делено на 6 е 8. 96 делено на 8 плюс 7 по 5. 96 делено на 8 е 12. Плюс 7 по 5. 35. 47. 40. Ето е. Тия са по-лесни задачи, то не почна с тях. Сега, последен път ви тествам, който ви изяжда всичко. Отваряме скоба. 144 делено на 12 плюс 8. Затваряме скобата по 3 минус 10. 50 е отговора. И ти даде ли го отговор? Да, моят отговор е 50. Това е отговора. Да. Еми даде, аз го казах при 3 минути. А вие още ли гледате това видео? Колко фурнети щяхте да издадете, колко сте добри по математика? Кажете в коментарите. Чао!